Преместваме някои от питите с пило заедно с пчелите, които го покриват, и ако има някакви маточници, ги унищожаваме. Нуклеусите се правят с различна сила в зависимост от годишното време, от начина, по който придаваме майка, а също и от тяхното крайно предназначение. Ако има недостиг на пчели, можем да стръскаме допълнително количество пчели, след като сме поставили питите с пило на определеното им място. Най-накрая на всеки нуклеус се придава маточник. Всички други нуклеуси се оформят по същия начин. Корпусът, от който са извадени питите с пило и пчели, се е свил до размерите на нуклеус, който има също нужда от майка. Отваряме прелката, за да може пчелите да летят. Ако е необходимо, тези нуклеуси могат да бъдат третирани с одобрено антивореотозно средство. Около 4 седмици след създаването им, нуклеусите трябва да се разширят с предварително подготвени плодници. Плодниците трябва да съдържат две голи рамки, както и изградени празни пити, взети от семейства събиращи мед. Тези млади семейства се нуждаят от разширяване, когато поне 8 пити са покрити с пило и имат много пчели. Семейства, които до края на юли не са стигнали този етап на развитие, се оставят в един плодник. Ако долния плодник има нужда от разширение, от него се отнемат две пити с пило и се поставят горния плодник. Мястото за двете пити с пило се освобождава, като извадим сложените преди това две голи рамки с цел запълване с търтиево пило, където се концентрира кърлежът. Празнината в средата на долния плодник се запълва, като съседните до нея рамки се доближат една към друга, а в краищата се слагат две голи рамки. Восъкът от горната страна на рамките се остъргва. Новия плодник се поставя отгоре. Така завършваме работата с това семейство. Другите семейства работим по същия начин. Празните пити в горния плодник стимулират майката да разшири там гнездото. В това време на годината разширяването се извършва чрез използване на изградени пити.
Восъчните основи не се препоръчват. Могат да се използват и пити с складиран в тях прашец. За силата на семейството и за необходимостта от разширение съдим за това, колко междурамия са плътно населени с пчели и по това какво е пилото. Когато нектаропотокът отвън стане недостатъчен, важно е да даваме по-малко допълнителна храна, за да стимулираме отглеждането на пило. Храната се дава под форма на мека медена питка или, както е в случая, на кристализирал мед. Твърдата храна се дава, за да може пчелите бавно да я приемат и да не запълват бързо с нея празните пити. Повърхността на меда се покрива с хартия, за да се избегне залепването на пчелите върху него. Това количество е достатъчно за около 14 дни. Семействата се претеглят в края на август, за да се прецени дали хранителните запаси са достатъчно за зимата или е необходимо допълнително подхранване. Есенното подхранване трябва да е под форма на концентриран захарен сироп, за да може да се приеме и запечата бързо. Нека се върнем към семействата, които събират мед. Те са разположени сред горски поляни с цъфтящо и сипливче, за да осигурят последния медосбор. Когато са на лице подходящи условия, и сипливчето може да бъде отличен източник на нектар и на прашец. За да се осигури мед с ниско водно съдържание, много е важно пространството, достъпно за складирането на меда, да е ограничено в съответствие с силата на семейството. За да се събере качествен мед от изсипливчето, е необходимо наличието на много пчели работнички, а също и пило, обслужвано от много пити. Когато приключи нектаропотокът от изсипливчето, семействата са готови за отнемането на меда и за разкомплектоването си като индивидуални семейства. За да се предотврати кражбата, прелките се затварят. Преди да пристъпим към разкомплектоването на семействата медосъбирачи, ние оставяме едно семейство на страна, което да поеме всяка пита с пило, открита от другите семейства. Всички кърлежи, останали в киликите с пило, ще бъдат елиминирани по-късно, след като и последните пчели се излюпат. Друга задача на това семейство е да приоти всички летящи насам натам пчели, след като ние си свършим работата с разкомплектоването на другите семейства. Най-напред правим преценка за състоянието на семейството и за количеството пило. Същевременно търсим майката и я затваряме в клетка. Само пити с пило се остават долния плодник.
Всички други пити, включително и медовите, се освобождават от пчелите с помощта на четката и се поставят в празен корпус. Пити с пила от горния плодник се прехвърлят долния. Всички други пити се освобождават от пчелите и се преместват. Клетката с майката се закрепва да виси между две пити с пило в долния плодник. В зависимост от генетичните особености на пчелите, а също и от потоците на нектар, количеството пило ще бъде различно за различните семейства. През това време на годината повечето семейства въобще нямат пило. Цялата работа е свършена, когато и последните пчели са отстранени с четката от последните медови пити. Другите семейства се разформират, а пчелната популация се превръща в отводки. Най-напред слагаме майката в клетка. По-късно клетката с майката се окачва в съндъчето с отводката. След като напръскаме фунията с вода, отстраняваме пчелите от медовите пити с четка. Когато вадим съвсем празни пити, пчелите се стръскват, няма нужда от четка. Пчелите, приотили се в дълбокото дъно, също се изтърсват в унията. Накрая съндъчето се стръсква в земята и фунията се заменя с капака. Преди да преместим съндъчетата с отводките, всички пчели, кацнали по външните им стени, се отстраняват с четката, за да им се даде възможност да се присъединят към пчелите в кошера с единственото семейство. Това семейство ще остане така още 3 седмици, ако запасите от храна позволяват. След това и то се превръща в отводка. Отводките, опаразитени сакари, се пренасят в тъмна стая за 24 часа. Обработват се с подходящ акарацит и се подхранват с медови питки. След тази почивка от 24 часа, всяка новосъздадена отводка се съединява с млада отводка, правена в ранното лято.
Подменяме найлоновото фолио с вестник, надупчено на няколко места. Като прогизват